Благодаря ви, господин председател. Уважаеми колеги, да направя трети опит да получа отговори на въпросите си. Трета сесия наистина. Така, директно минавам на въпросите, тъй като аз почти ги наизустих, но все пак ще ги изчита. Защо за изграждане на общинския буферен паркинг не е използвано лицето на имота от към булевард България, което би улеснило съществено достъпа до него, а вместо това новоизграденият паркинг е залепен до вече съществуващият буферен паркинг, опериран от фирма ТИР Паркинг Русе ООД? Изградена ли е самостоятелна пътна инфраструктура за достъп на тирове до паркинга? Въпрос 3. Периодът до въвеждане в експлоатация на общинският буферен паркинг използван ли е същият за паркиране на тежкотоварни автомобили? Защо пред така наречения вход на паркинга е разчертана маркировка и са предвидени паркоместа, които биха го запушили, ако бъдат използвани? Защо маркировката е полагана няколко пъти, а оградата на паркинга е рязана и заварявана, видно и констатирано при посещението на общински съветници на място? Защо липсва изградена ограда между паркинга, който се оперира от ТИР Паркинг Русе ООД, и общинския такъв, при положение, че нямат нищо общо и все още не са минали тръжните процедури за отдаване под наем на общинския буферен паркинг? Защо положената маркировка на територията на общинския буферен паркинг следва логически тази на съседния частен паркинг, при положение, че нямат нищо общо? В експертната оценка, която беше основа за определението на началната тръжна цена за общинския буферен паркинг, е посочено, че на територията на паркинга са изградени 2 броя санитарни преместваеми контейнери и 1 брой павилион за охрана, които липсваха при посещението на общински съветници. Къде се намират въпросните съоръжения, които са задължителна част от техническата спецификация и предмет на договора за изпълнение? Какво наложи двойното увеличение на цената, определена от община Русе, за изграждането на двата съседни паркинга? В случая с оперирания от ТИР Паркинг Русе ООД цената възлиза на около 158 000 лева за декар, а за общинския на около 319 000 лева за декар. Кога е стартирала проверката за незаконен строеж на територията на настоящия общински буферен паркинг? Какво е установено, кои институции са сезирани и кога е прекратена? Установен ли е извършител и какви административно-наказателни мерки са предприети от страна на община Русе? Община Русе давала ли е съгласие за поставяне на логото на общината на обслужващият пункт на ТИР Паркинг Русе ООД? Благодаря ви. Елена Тодорова. По отношение на зададените въпроси, първият въпрос: защо за изграждане на общинския буферен паркинг не е използвано лицето на имота? Следва да се отбележи, че изборът на местоположение е въпрос на проектантско решение, което има както обективни, така и субективни предпоставки. При разработването на проекта е взета предвид съществуващата денивелация на терена, както и необходимостта с оглед безопасния престой на тежкотоварни МПС и същите да бъдат отделени от платното за движение. По втория въпрос за самостоятелната пътна инфраструктура за достъп на тирове до паркинга, необходимата пътна инфраструктура за достъп на тирове до паркинга е изградена. По отношение на третия въпрос за периода на въвеждане в експлоатация и дали паркинга е използван за паркиране на тирове, в периода до въвеждане в експлоатация на общинския буферен паркинг същият не е използван за паркиране на тирове. Установени са самоволни настанявания в имота, за което са предприети мерки по преустановяването им. Последващия въпрос, който е свързан с входа на паркинга, следва да се посочи, че на паркинга е създадена организация за движение, която също е част от проектантското решение, като не може да се твърди, че същите биха го запушили. Разчертаните паркоместа ще бъдат използвани при необходимости с оглед възможностите за това. Последващия въпрос за полагането на маркировката и оградата. Отговорът е, че се касае за грешка на строителя, която е отстранена преди приемане на обекта с оглед съответствието му с инвестиционния проект. По отношение на въпроса за липсата на изградена ограда между паркинга, който се оперира от ТИР Паркинг Русе, и общинския такъв, следва да се посочи, че по имотната граница между двата паркинга е изпълнена ограда от името и за сметка на ТИР Паркинг Русе ООД.
По отношение на положената маркировка, изследва ли тя логически тази на съседния частен паркинг? Положената маркировка на общинския буферен паркинг не следва логически тази на съседния паркинг, доколкото в буферния паркинг, собственост на ТИР паркинг Русе ООД, по границата му с общинския буферен паркинг е изпълнена вътрешна транспортна алея, там няма паркоместа. По отношение на експертната оценка и павилионите, следва да се посочи, че се касае за преместваеми обекти, които се поставят, а не се изграждат, като същите в момента не се намират на съоръжението с оглед необходимостта от предпазването им от вандалски прояви, поради липсата на охрана. По отношение на цената за изграждане на двете съоръжения, Община Русе не разполага с информация за стойността на строителството на паркинга, изпълнен от ТИР паркинг Русе ООД, доколкото ние не сме били възложител на подобно строителство. По отношение на цената за изграждане на общинския буферен паркинг, същата е в размер на 257 лева и 46 стотинки без ДДС за квадратен метър или 257 459 лева и 70 стотинки на декар, което не съответства на посочената от вас сума във въпроса. По отношение на стартиралата проверка за незаконен строеж, същата е стартирала на 11 септември 2023 година, като е установено, че в имот с посочен идентификатор е изпълнен паркинг и асфалтов път. Сезираните институции, освен Община Русе, са ОД на МВР Русе и Регионална дирекция за национален строителен контрол. Установен е извършителят на строителството, който е отстранил констатираните нарушения за своя сметка. По отношение на последния въпрос, Община Русе давала ли съгласие за поставяне на логото на общината на обслужващия пункт на ТИР паркинг Русе ООД? Макар Община Русе да не е давала изрично съгласие за ползване на логото и не е на лице противопоставяне или пречка за използването му, доколкото същото не се използва за политически и религиозни послания съгласно член 75 от Наредба 17 за символиката на Община Русе. Благодаря.